Давай! Айде де! Ти така е притесняваш, като я караш. Е така с ръчичките нагоре. Айде. Дигни ръчичките. Чуши за малата. Дай 5. Дай 5. Браво! Айде сега с другата ръка. Дай 5. Браво! Айде долу. Е така. Плюс! Браво! Айде сега и другата ръка. Плюс! Супер! Я се усмихни, ти само много сериозна. Я да те видя как се качваш. Я скочи. Така, я пак. Я пак. Раз, два, скок! Браво, Йойка! Оле, каква си хубава, по-хубаво. Ама ти си много фотогенична, бе. Тебе камерата те обича, ти някой ден ще се снимаш за реклами. Искаш ли да се снимаш за реклами? Да. Ти ще станеш една телевизионна звезда, ще те гледаме тебе по телевизията. Как видя? Да видиш. Чакай.